Значи, той беше предназначен за инвестиции. Сега, малки и средни предприятия в условията на криза се нуждаят от оборотен капитал. Да си купат суровини и така нататък. От това се нуждаят, а не от инвестиции. Става въпрос за нецелево използване на средства. Забавянето на плащания. Абсолютно. Да, междуфирмените плащания, задължеността е огромна. Че някои казват 100 милиарда, други към 86. Това е въпрос, който не е решен, включително и от правна гледна точка. Съдебни тромови процедури за уреждане на тази междуфирмена задлъжнялост. Значи, държавата може да, например, както има предложение от някои мои колеги, които аз поделям, държавата, правителство може да гарантира ипотека, първа ипотека или ипотека за първо жилище на клиента Хикс, нали, ако на вас ви гарантира. Това ще бъде сигнал за банката, която ви е дала ипотечен заем, за в бъдеще да договаря малко по-поносими лихвени условия на бъдещите си клиенти, тъй като рискът, който тя калкулира в тази цена, наречена лихва, е покрит. Абсолютно гарантиран, да. Тогава тя не може да се оправдава, че има риск. Друг е въпросът, че тази рискова надбавка, която се прави и се определя, вече се определя по някакъв, как да кажем, меко казано, странен начин. Централната банка в условията на валутен борд, в какъвто се намираме ние, е с вързани ръце. Тя има един канал, наречен задължителни минимални резерви, едни ресурси без лихва на търговските банки в Централната банка, които се освободиха формално, но нямаха също, не дадаха резултат. И така нататък. Защо в развитите капиталистически страни, както ги наричахме едно време, които кризата засегна по-силно от България и в момента лихвеният процент е по-нисък и смисъл по-поносим за техните граждани, макар че кризата при тях уж била по-осезаема, докато в България и към двамата е въпрос. Това действително е така, това е факт. В развитите страни лихвените проценти са на едно видимо по-ниско ниво, отколкото в България. Но според мен това е напълно логично и няма как да не бъде така, тъй като все пак всеки един инвеститор в нормална пазарна среда, когато влага своите ресурси, голямо значение за него има именно рисковия профил на тази среда. За България, за съжаление, все още рисковите премии, дължащи се на рисковата среда, са на такова ниво, че лихвените проценти в България са по-високи в сравнение с развитите страни. И ако мога да се върна пак на този въпрос, за който преди малко стана въпрос, имаме ли някакви основания да очакваме понижаване на лихвените проценти в България, особено по кредитите, потребителски и ипотечни? Вероятно да, но пониженията ще бъдат от порядъка на половин до 1% в посока надолу. Едва ли може да се очаква по-сериозно понижение на пазарните лихвени проценти, тъй като, както знаете, в момента между банките се води депозитна война. Да. Можем да се кажем направо депозитна война за привличане на клиенти. Всъщност кредитната експанзия се превърна в депозитна експанзия и докато се договарят високи лихвени проценти по депозитите, няма как да паднат лихвените проценти по заемите и освен всичко друго, лихвените проценти по депозитите, тяхното ниво пък се определя от това, че банките нямат достъп до евтин ресурс от своите банки майки. Това, за което говори доцент Вачков. Че нещата са свързани. Нашите банки са субсидиари на чужди банки и тяхния ресурс, до голяма степен цената на тяхния ресурс се определя от това какво е търсенето и предлагането, дали има достъп до по-евтин ресурс и така. Всичко звучи много логично. Какво ще посъветвате нашите зрители? Къде да инвестират? Наскоро се разбра среброто, по-добра инвестиция от златото. Има ли някакви тайни, които можем сега да съобщим? Значи, това е един, така, как да кажа, вечен въпрос. Къде да инвестираме в условията на криза. Обикновено има една стара такава историческа релация, когато доларът е силен, златото е ефтино. И обратното. Тази релация вече се пренася на по-глобално ниво. Казваме, когато има икономическа криза или финансова криза глобална, ето сега казват, вчера четах в Handelsblatt, немското издание, атрактивността на инвестициите в злато.
Да. В условията, т.е. златото продължава да бъде едно убежище, нали, за генериране на ликвидност, на по-сигурност, голяма сигурност за по-кризисни времена. Естествено е, че може да се инвестира. То е много лесно да се дават съвети, нали, обаче дали ще се изпълняват и на каква цена, да се инвестира в недвижими имоти, тъй като, знаете, сега тенденцията, трендът е нисходящ. Сега не мога да кажа до кога ще стане това. Някои казват от няколко месеца до година, според икономическата конюнктура в България. Всеки си носи риска. Всеки си носи риска, да. Разбира се, колкото и странно да звучи, у нас, както каза колегата доцент Петров, на фона на тази лихвена война, тя дойде между другото от Америка, т.е. от генезиса на кризата се прехвърли. Не сме измислили топлата вода в това отношение също. Извинявайте за този метафоричен израз, но на фона на тази депозитна война за краткосрочен период, в краткосрочен план, банковите депозити се оказват атрактивни. И понеже нашият финансов пазар не познава много нови други инструменти, финансови инструменти, българина традиционно, примерно, вярвайки в банките, доверявайки им се, пак казвам, те са стабилни, ще вложи парите си там. Много в краткосрочен план. Те не могат да му обещаят чудеса. Бих могъл да допълня само по този въпрос, ако позволите. Различните варианти и възможности за влагане, за инвестиране на средства от гражданите зависят и до голяма степен се определят от нивото на тяхната инвестиционна култура. Аз не бих си позволил да давам съвети към когото и да било, но все пак мисля си, че когато човек инвестира, трябва да има много хладен ум, хладен разум, да инвестира без излишни емоции и винаги да има едно на ум, че обещаната висока доходност по дадена сделка означава и висок риск. Ние редовно информираме нашите зрители за състоянието на българската фондова борса, за тези от тях, които играят на борсата. В момента тя преживява възход като че ли и става все по-атрактивна и за чужди инвестиции. И само ако позволите да допълня от гледна точка на тази финансова култура, но и рискова култура, тъй като това понятие се налага все повече дори в ежедневния оборот. Трудно е да се култивира за дълго време тази култура, но това не е невъзможно. Това зависи също и от нас. От тези хора, които преподаваме финанси, да насаждаме, да вменяваме такава култура. Но хората в край на краищата вярват в това, в което искат да вярват. Разбирате ли, това е една от причините за глобалната криза. Тоест, подценяването на риска, за който говори колегата, подценяването на риска е в контекста на това, че вие вярвате в това, което искате именно да вярвате и да се случи. Тоест да се развивате добре. Но идва време, когато трендът се пречупва, напълняването спира и провалът е очевиден. Много интересен разговор, който за съжаление обаче трябва да приключваме, тъй като времето ни изтече. Отново да съобщим на нашите зрители, че на 9 октомври ще се проведе кръгла маса на тема финансови измерения на икономическата свобода. Именно дискусия по сборника от 14 научни статии, който пък е издаден по повод 20 годишнината на катедра финанси и кредит в Икономическия университет Варна. На гости бяха доцент доктор Стефан Вачков, ръководител на катедрата, и доцент доктор Данчо Петров, преподавател в катедра финанси и кредит. Пожелавам ви успех на отбелязването на тази годишнина и всъщност успех и на вашите студенти, нещо за което вие работим. Да. Благодаря много. Още веднъж ви благодаря, че бяхте на гости на нашето предаване. Сега продължаваме с рекламите и след това гледайте и новините.